Добър ден, господин премиер. Добре дошли, аз съм Мария Радец, собственик и управител на фирма. Много ми е приятно да ви видя най-накрая и толкова години работа за ГЕРБ. Кмета. Истина, съм видахме вчера и всеки ден се видим. Малко пак се видим и т.н. Види председател на групата на ГЕРБ. Аз съм председател на групата на ГЕРБ. Един от организаторите, основателите, заедно с... Четвърти мандат, всички, основател на ГЕРБ. Но основателите, първият митинг го направихме с този двор и убием го идите. Но с мета си се уважава. Най-лесно е да се мрази. Как ми разбирах? Национален спорт. Аз съм тръп. Обаче гледай какъв голям завод. Хубав град. Да, имам още една тук някъде. А ето я. Трети ми да стили. Завършам в Англия. Работят. Welcome. Много се радвам да ви приветствам. Дай се го намалява много, че като гледам. Имаме готовност 60 000 маски на вие сме правили, когато е имало нужда. Така че... Горе ни. На втория етаж. Има асансьор, който няма как да победи всички. Колко души работят? Ами към 1570, ама всеки ден са различни. Така че ако ти кажа и 5, примерно ще мога да ме излъжа с дума. Стигали сме най-малко 1730. Няма хора, имаме 30 дагестанци, 20 виетнамци и чакаме да се дигне. Чакай за ти ми кажа, че няма безработица, ще имаш виетнамци да работи. Тук няма. Така, това е, което произведаме. Ей, тази машина ми е подарък от дядо си Ольо, който познавате. Аз съм на майка моя била някогаш. Или на баба му, не да знам, ама да повече от 100 години. Машина и там има една пък от освобождението на България. Произвеждаме кучешки легла, котешки легла, от главните зависки седалки. Ами, след глупците най-много са уважавани домашните любимци. Иначе възглавни си завивки. Само те ми се радват без скоро. Да. Въртат по пошле. Това е на Вишоу Рума. Тук е когато беше силата на владелеца, не че сега е възглавна, но да тук се правим картики, като столовите ги тъпваме доста. Настрани да спазваме някаква социална дистанция. Сега това ще дадим по едно аварийно скобище да се кърпим ковене. И поне сте тук, само ще ви обърна внимание. Един страхотен с вас проект и да видя и там ти нещо цяло. Не, не, няма си. Абе, много ми е хубава да взема да ме на своето пътно. Не, тук след планина. Да минеш равно лева. Велика, това е ще е покритие.
купите, но мора си има безработица, ние значим от Кирдистан и Кирдистан. Не пратят деница, значи вода. Нямам проблем. Взем за нашата куча. Девете, колко ти беше оборота, а какво? Ама не се чува навънка. Той е 30 милиона. Милион. Нарастването от 2009 до сега.
Ами, 130 милиона беше последната година, 48 или 49 беше изправили. Два пъти и половина, почти три пъти на 10 години. Оборотите, аз само кажа, че бизнес е дата. Корпоративният данък за година няма да бъде. Аз бизнес ще бъде, защото от 2019. Да, да. Той дойде. Аз. Нещо, което правя, нещо, което трябва да се свърши, и първо не плащам данък, и ще бъде още след тези заплати, и всичко става следствие. В най-тежкия период на кризата, господин Радев, Освен ви, дадохи даренията от щата. Не само от щата, ми дадохи от Ловеч, така. Тетевен, не пропускай. Абе, тук сте си добре, да ви ви. Да ми, ще да ви се разбира. Като щата му за дарение, в момента, в който се убеди кризата, и стана ясно, че двете болници имат ли средства, Иначе, ако не правим ние на жълтите павета глупости, ние тук си се оправяме. Иначе, ако мога да не ви бъркаме, ще Найко! Бете, беше за мене, за почти. На времето един директор на най-голямата разнователна служба в света се нарече и казва така: когато Икея дойде в България, да знаеш, че демокрацията е дошла. Аз съм казал и друг. Чувал съм, а Икея толкова. Направиха вече магазините на Икея и разбрах защо е огромен оборот. Собственика на Икея и 2015 година. Възраст. И при мен и два тогава. Да дадат колите тук и направо ще тръгне. Има 300 пала, внимавайте, айде аз пред вас.
Като аз от казармата така го. Нови машини. Не съм мислил, че мога да има така работа. И това си става вече пакет. Да. Гледай там как го намотава пакетчето. Как го залепи. Това е стоп на събитията. Донка, тук е просто стоп. Това е важно да дойдем. Метана, Казах му, че си от нашите. Вярно. От нашите. Иначе от априлци. Сега става априлци. Приключва тези стони. Не е една гореща лова. Има ли журналист? Има. Не, тя за себе си. За половин България. Макар че ломата ни шума. Моля ви се, направете връзка между околовръзното Чаярогара София. Цяла Северна България ви дадат в Сибирската махала. Те внуците ще се наметат тук. Може. Е, за Влади е отзад, за Горанов. За Борисов, да. За него е, да. Да, и аз не знам как спит вече да ти кажа. Ама, ако ти познаеш, нека те завивка. Супа ти! По 1 милион дават. Да, по 1 милион дават. Една завивка, това е за господин Горанов, къде е? Няма да го не видим. Марино, там ли е? Има, добре.
за вас няма нищо. Нека гадна да значи къде и да до вечера ще прибере. Вече ще обидят. До бельо. Пал. Нека да ви точно да... Да, и аз ще го помоля, че така... На река, бе, така. На река, бе. Дайте, аз ще ви я държа. Давате и вие. Боже, областно направител. Давайте. Това кмета представете. Давайте и вие. Те си на първа линия. А, така, давайте. Ето, виж. Айде, но... Лек път!